Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Венко Станиславов изпратил въпрос, който е свързан с това дали е правен опит да се възроди славния отбор на Браван, подобен на тези неуспешни опити, които бяха направени с Лотус. Как, по какъв начин в крайна сметка. Лотус, Рено, историята с Неосиньо Пике и така нататък. Те повлияха негативно върху имиджа на Рено като цяло. Но историята за Браван, честно казано, не мисля, че е правен опит Браван да бъде възроден като отбор за Формула 1 изобщо. Нали? Там историята след продажбата на Бърни Еклстън приключва доста отдавна, в средата на 80-те години. Бърни поема вече по пътя си на шеф на целия бизнес Формула 1 и всичко останало. Браван постепенно в различни етапи се опитва да бъде някакъв отбор, някакво предприятие. Гордън Мъри, дългогодишният конструктор, мисля, че също се опитваше да ги възроди. Сега вече си направи съвсем отделна компания и така нататък, но не мисля, че който и да било дори преди смъртта на Джак Браван, на основателя на отбора, нямаше никакви подобни опити сериозни за това да бъде възроден Браван като отбор във формулата. Той е част от историята. Няма как да върнеш времето назад. Да, това е голямо име, както и Тирел, примерно, но постепенно нещата се променят. Австралийците като цяло може би дори нямат същия интерес, защото, примерно, един австралийски конгломерат от компании с сериозни средства би могъл да опита да възроди нещо подобно, дори в различните други състезания, но не ми е известно нещо подобно да се прави и няма особено голям смисъл, нали, да върнеш едно име старо, което част от младата публика пък въобще не познава. Така че ти в момента и да направиш Браван, той няма да бъде така добре прият, както примерно би било, ако е отбор, който е съществувал през цялото време. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.